отново сте с канала на New Way Soul Boy за поредния кръг от Championship, домакинство на Birmingham City. Както виждате, се намираме на незавидната 22-а позиция от 4 мача, 3 точки, 3 загуби, 1 победа. Както и в реалния Championship, Барнсли са на 23-та. Ние все пак сме с една позиция по-напред. Да видим дали обаче ще успеем да я задържим след изиграването на същия брой мачове. Поне една отгоре трябва да сме, за да не отпаднем. Всичко е готово за началото на двубоя. 22-та се подготвя да излезат на терена на Forest Park Stadium. Публиката на трибуните, подкрепени. Трябва да е нашия 12-ти играч в тази тежка битка за оцеляване. Да, но ни помогна в срещата. Начало на двубойна център ще бъде за Бирмингам. Хоган към Гарнър. Там Палмър може би трябва да се намеси. Не го прави. Това Дини, да не биде Трой Дини. Бивши нападател на Уотфорд. Към Гарнър. Доста добре стартират футболистите на Бирмингам. Нехме все пак топката. Пасата към Куиня. Той към Яндас. Хакан Яндас. Този пас ще стигне ли до висека? Стига. Подава към Удро. Побавно се изнасяме. Няма как да не трябваше така с този извеждащ пас към висека. Подава на Удро. Той беше сам. Предни позиции. Видим Гарнър. Преодолява по възможно най-елементарния начин Палмър. Са добра възможност. Безбройни финтове, които знаете не понасяме. Все пак ключова намеса на левия фланг. Много фудър в полза на гостите. Бакуна. Късо. Лошо изчистване на Вита. Удар! Страхотна намеса на ръка на Лотън. Невероятна намеса на нашия вратар Лотън. Нека да видим татуения. Страхотно се завъртя там. Хоган мисля, че е номер 9. И великолепно Лотън. Остава паритета в срещата до момента. Изчистена топка. Все пак тя стига до Меги. Менги, който извършва нарушение. Ето Тома Лемар. За 54 милиона 600 в Ливърпул. Гръмът трансфер при затварянето на прозореца и сека. Ще върне към Вита. Куиня към Андерсен. Нашия типичен стил. Ще подаваме. Ще изнервим противника. И в най-неудобния момент за него ще гледаме да се възползваме от някоя създава ситуация. Виждате, нашите футболисти не се движат много сега. Добре, се върнаха трима, за да помогнат изнасянето на топката. Дори и Удро, който е много бавен и сбърка. Остро беше атакуван и загуби. Педерсен към Бакуна. Ще навлезне ли страхотен пас на Бакуна към Трой Дини, той към Хоган. 3 на 4 има ключова намеса на Вита. Сега това е възможност за добра атака. Топката е в Удро. Върна малко назад Деванте Кол, но нямаше как и по-напред да получи топката. Кол. Куиня тук запази владението на топката. Доста добра самопожертвователна игра. Няма от негова страна. Топката е в Палмър към Куиня. Той към Вита може би точно така. Добре, да разиграваме. Няма за къде да бързаме. Удро. Ще пусне на Яндас. Той към Бритайн. Тези действия за обиколни са ви познати от нашия стилна игра. Обикаляме и просто изнервяме. И когато се появи пролуката, ще пробваме по-изострещия пас на нещата. Тук за малко грешка.
пак Куиня следеше ситуацията отблизо. Паста към Британ, той към Деванте Кол. Деванте Кол ще пробва един на един. Затворене. От френд. Ще подаде към Куиня все пак. Куиня достига до тази топка. Ще има шанс за удар. Удар на Куиня. Страхотно блокиран обаче от защитата на Бирмингам. Става възможност за бърза атака. Трой Дини. Беше затворен. Дори спечели нарушение в своя полза. Добър вантаж от съдята. Възможност Гарнар към Хоган. 4 на 4, защо не се прибира халфата линия? За пореден път не се прибира тази халфа линия, но каква акуратна намеса на Андерсън. Кол. Търси Куиня, намира го. Куиня с пас към Удрон. Тръгна спринтира, но Удрон реши да забави действията. Този Британ не са ли забави? Не. Топката е в Деванте Кол. Центриране на Кол на първа гареда. Спреваряне на Палмър. Там и Сека ще се пребори. Успява. Куиня тук добре задържа и връща към Вита. Минутата е 300. Прелявам вода инициативата в боя. Куиня са с огромно пространство пред себе си. Ще съумее ли да оправи удар? Удар! И аут. Каква възможност, Куиня? Ето изведнъж се разцепи отбраната на Бирмингам. Тук може би трябваше да се осъди нарушение, въпреки ударът беше отправен. Можеше малко да ни подпре съдята, все пак се борим за оцеляване. Не се получи тази подкрепа. Сега да видим Бакуна с удар. Добра намеса, отново Бакуна. Как се завъртяха? Какви действия на малко пространство футболистите на Бирмингам, но се умяхме да откраднем топката сега. Яндас. Грешка на Яндас. Пак късмет, топката остана в него. Куиня е там. Ще поеде към Удро. Удро. Отново към Куиня. Куиня ще се завъртили. Прави го. Бързо застигнат. О, Палмър, колко се забави там Палмър. Това е шансът. Но феноменален капитан Андерсен се срещата до момента. Не, това е Хелик, извинявайте. Феноменална намеса на Хелик. Сега и сека, тук сме четирима. Трябва да се възползваме. Чувствам с превъзходство. Удро, добре. Гардира. Паста към Куиня. Куиня с финт. Пуска към Деванте Кол. Кол ще му върне, може би. Точно така. Удар на Куиня от малък ъгъл. Все пак не успя да изненада вратаря Етерич. Въпреки това печелен корнер. Доста добре се седим на терена от тази 40-та минута обикновено. Че губим в резултата поне с 2 гола разлика. Но сега доста добре. Да видим Куиня именно. Ще бъде топката изпратена на дуспът, където са нашите централни защитници високите. Топката е към Исека обаче. Изчистена. Все пак Палмър е там, за да я посрещне. Удар на Палмър. Блокиран Андерсен, централният защитник. Ще подаде ли тази топка към Удро? Прави го. Удро, измъкна ли са? Не. Възможно сега за бърза организация на атаката на Бирмингам. Хоган към Трой Дини. Той към Бакуна. Ще пресираме ли тук? Този... Разпокъсаха са централните бранители, но все пак топката остана открадната и в наше владение. С малко късмет, но все пак е при нас. Там Куиня много се беше засилил, нямаше как да владее. Гарнар. Минутата е 45-та. Трябва да запазим равенството, колкото е възможно. О, не. Но да, Лотан, каква намеса. Даже пуснах джойстика. Феноменално Лотън. Само той не беше се прибрал преди почивката. Още да дойде. Централните бенети си бяха тръгнали, даже Хелик вече се събуваше и бутонките. Трябва да удържим на този корнер. Ще е много гадно, ако ни вкарат гол точно тук. Слаб удар. И това е края на първото полувреме. Форест Парк Стадиъм, Барнсли 0, Бирмингам 0. Не да твърде, доста равностоен матч. Ето наистина е Трой Дини. Оставили сме го без участие на срещата, гледа матча отблизо.
Нека видим статистиката от това първо полувреме. Една твърда. Трябва да сме по-добри отбор. Точно така, с повече равен брой удари, повече владения. Шут акюрисито обаче е доста слабичко. Едва един точен удар. И 17 спечелени такълс сме направили, 4 които сме спечелени. Не е лошо по време. Определено не е лошо по време. Да видим какво да ни очаква през вторите 45 минути. Сега е момента, ако все още не сте се абонирали, да го направите, да ни вдъхнете сили. Да спечелим някоя друга точка. Както и да харесате видеоклипа. И ако имате мнение, коментари, да ги споделите в секцията по-долу. Най-вече за тези финтове, ако могат да се замахнат или по нарядко да се правят, ще съм и много благодарен. Да видим сега. Добре, ще стартираме във второ полувреме. Пасата към Удрон. Удрон ще пробва ли един на един? Пробва. Измъква се. Удар на Удрон! И това е 1-0. Какво начало на второ полувреме, дами и господа? Страхотен Удрон. Човека отбор, капитана. Пътеводителя. Тарана. Девети номер. Стивен Оливье Жиро. Левия крак. Направо го прегази без много техника, просто със сила. Тук свихме наляво. Опита да ни избута номер четвърти. Става на гостите, но не успешно. Страхотен Удрон. И какво начало на второто по време? Бансли повеждат с 1-0. С невероятен гол на Удрон. Коли Удрон. Втори гол в 4 матча. Пети ни оправен удар. Едва втория точен. Той се оказва голов. Са Бакуна. Загубили там топката, да. Но какъв тежък матч ни очаква след това гостуване на Борнемут на черешките. Бор отпадна от Премьер Лиг миналия сезон. Който се бори и за промоция и този най-вероятно. Доста симпатичен отбор с черешките. Добри играчи. Ще бъде интересно дерби. Интересно най-много да ни смажат отбойно. Няма да се праведен. Сега тук добре Яндъс. За малко си помисля, че загубихме топката. Там Вита ще се умее ли? Се умява. Паста към Удро. Той към Куиня. Куиня ще се измъкне ли? Този път Педерсен на ниво. Опит за късо изнасяне. Менги. Ще има ли преса? Тук трябва да вземе и сек топката, не. Няма да пресира. Удро ще се върне. Топката е в Хоган. Няма с кого комбинира. Също намери там Гарнер. Гарнер с добра поредица от финтове, но добра намеса на Андерсън. Капитана добре застана. Тук триъгълника добре се получи. Запазихме топката. С забидно самочувствие отиграхме, да не кажа ситуацията. Андерсън към Вита. Той е късичко към Исека. Исека ще поведе към Удрон. Удрон ще се завърти. Позабави играта да тръгнат нашите футболисти в по-предни позиции. Именно отново Исека с топката. Там е Вита. Няма с кого да комбинира. Ще сгреши ли? Добре към Хелик. Върнахме чак до централните защитници, но няма как такъв стил на игра. Бавничко, спокойно, методично. Вита. Твърда, че това е за доста спокойни хора. Аз не съм толкова спокойно. Се надявам в процеса на игра да се понаучим. Да го практикуваме. Са Колин с какви движения направо. Развинти там Куиня. Не би спечели много акуратно пространство, но все пак даде начало на атака. Са Палмер се е върнал там. Ще пресира ли? Топката е в Хоган. Хоган добре там изведе. Там трябваше да се намеси някой. Какво стана засада ли? Не разбрах точно какво случи в тази ситуация, но важното, че топката е... ще бъде в наше владение. Може би е редно за първа смяна. Ето първа желаещ ще бъде Деван Текон, който
Изобщо не се отличи с нищо в тази среща. Една смяна в тази 67 минута. На едно място Мари Хъчесън. Както се вижда, Лукас Юткевич, ако са не лъжат, ще влезне за Бирмингам. Доста известни футболисти в близкото минало. С оглед на това, че са по-възрастнички, но все пак притежават нужната класа за играят все още. Топката е в Хъчесън. Прелено по-добре се наложи от Чарли Патино. Сега този пас малко на магия, все пак премина Куиня с топката. Няма за къде е бърза, към Яндас. Може би нашия разпределител, въпреки че сме се заложили Палмар. За такъв сега страхотно се измъкна там удро. Това трябваше да е втори гол. Какво подаване? Ето, летаргичните наши действия приспиват противниковия отбор. Тук мал шанс, какъв удар. Ниско по тревата, направо коси, коси. Мал шанс обаче. Тук трябваше да затворим тази среща с втори гол. Ще пуснем още една смяна. Мисля, че е редно Баси да получи игрово време. Добре, завърши матч с в предния кръг срещу Queen's Park Rangers. Имаше два пробива. Един добър удар. Баси на място на Куиня. Куиня свърши своята работа. Дава заявка, че иска да бъде закупен обаче. Както знаете, той е под наем. Късо изпълнение. Хъчесън няма да пресира, може би. Топка за Гарнер. Опита там много лековато да премине и успява. Слава намеса на Палмър. Юткевич също се преборва. Центрирането там! Какъв шанс! Определено шанс, който беше даден от нашите футболисти. Първо от Палмър. После от нашия десен бек Бритайн. Мисля, че третата смяна ще бъде ясна. Това ще бъде Палмър, напускащия. Оп, не, грешката е наша. Ще вкараме по-дефензивния Гомес. Ще му дадем инструкции. Да влиза по-мастричко. И ще го държим назад, когато ние атакуваме. А, защо не се запази? Адванс, а, първо адванс, точно така. Сега би трябвало всичко да е точно, малко по-дефанзивно. Смяна. Лицето на Гомес. Сме да задържим преднината. Най-мощия случай е равенството поне. Все пак с доста силен отбор играем. Срещу доста силен отбор играем. А както знаете, ние сме най-слаби отбор в чемпионшип. Което е и видно. Нали, не коментирам моята игра, като и тя не е на доста високо ниво. Но предполагам, че FIFA-та доста по-реална се е направили и затова е доста трудно. Добре, владаем Андерсън към Хелик. Няма за къде бързаме. Този пас ще мине ли на Вита? Минава Яндас. Може би най-добрия наш играч. Доста добро се оказа неговото привличане. Сега Гомес. Той трябваше да седи в защита след като атакуваме, но сега добър рейд. Пасата към Хъчесън. Той добре се завъртя към Удро. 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 Нямаше как да мине този пас. Исках на долния играч, който е Леандро Исека, Лейла Исека. Не сполучихме сега добър пас. Сунджик, вид там е напуснал зоната си, страхотно Сунджик го преодоля. Центриране там може би засада, ще бъде върната тази топка, каква атака на Бирмингам. Пропукахме се в тази 83-та минута. Робъртс номер 4, грешника за гола на Юткевич.
връща Бирмингам в боя. Ако успеем да задържим равенството, ще бъда доста доволен. Все пак сия точка, с оглед на невзимането от наша страна точки, сия цял успех. Какъв удар от Воле. Той е централния бранител на Бирмингам. Хубав гол. Робъртс прави резултата 1 на 1. Тази 83-та минута. Просто ще въдем топката с оглед да не я загубим. Тези 5 минути до края на двубоя. Гомес към Бритайн. Пробваме в центъра на Баси. Добре, Баси тук. Ентира и Андас. Към Вита. Вита към Баси отново. Ще подаде на Бритайн. Той вижда свободния Омари Хъчисън, който ще му върне. Ето го Гомес. Затова не се включва, че можеше и да сбърка тази ситуация. Сега Баси тук добре се отскува. Ще подаде ли? Към удро, прави го! О, каква ключова намеса там на защитника на Бирмингам. Можеше да се получи великолепен пас и той се получаваше. О, сега Баси тук, какъв финт на Баси, преодолят Вана. Трети обаче спря набеза му. Сега тук трябва да се обраняваме. 4 минути до края на този двубой. Страхотен Британ. Страхотен Британ. Гомес беше там зад него да го покрие. Топката е в Баси. Подана към Яндъс. Съмнем ли да створим последна атака. Имаме 2 минути. Топката е в Яндъс. Яндъс сбърка. Много ключово сбъркване на Яндъс. Така го похвалихме и той да сбърка. Толкова нелепо. Важно в центъра. Да, добра възможност за футболистите на Бирмингам. Изнасят я. Ще караме Андерсън там. С шпагат, може би не. Първа там, първа. Страхотен хелик и може би това ще е края на двубоя. Да. Форест Парк сте, един Барнсли един. Бирмингам един. Е, записваме точка, ако не друго. Малко е ни достигна до победата. 10 минути, както се казва. Важно се, че не загубихме. Явно ще разчитаме нашите домакински срещи. С оглед по-добрата игра пред собствена публика. Виждате централния бранител Марк Робъртс, голмайстора, с два удара. Оправя повече удари, отколкото Трой Дини. Това е всичко от Форест Парк Стадиум, Барнсли 1, Бирмингам 1. Да видим само статистиката за двубоя. Смазващо превъзходство от наша страна, както се вижда. Този път, може би, навлезнахме в нашия стил най-накрая. Гледаме се. Манчестър Сити все едно играят срещу Норич. Но резултатите все още закъсняват. Ще дойдат с времето, предполагам. Сега е момента да се абонирате. Ако все още не сте го направили, ще го очаквам с коментари и мнения долу в секцията. До нови срещи, приятели!